$400 за Павката, 400 за Стас, Патрик с 400, Айде, Иво! Марио, Стефан, Андриан, Сега е момента! Иво, дай! Стефан с последни 400, Дай, Иво! Дай, 10 секунди! Дай му! Дай му! Дай! Дай му! Дай му! 200 метра за Павката, Дай му! 200 метра и за Стас и за Патрик, Дай му! Иво, Стефан и Марио в битка за 4-то място. Дай! Дай му! Последни 100, Иво, дай, Иво! Павката води, Стас втори, Патрик трети. Дай! Последни метри, Дай! Павката първи, Стас втори. Дай му! Дай му! Дай му! Патрик с трето време, Стефан четвърти, Иво пети, Марио шести. Разликата при тях е